На мен това ми звучи страхотна посока на биологик ресърч, защото аз лично се забелязвам последно време кога отивам при козметика, на който разчитам. Когато имам нужда да отделя времето за мен, да почина и това е буквално кражбата на времето за мен и се чувствам страхотно тогава. Трябва да има желание. Желанието е на първо място. И може би желанието на доктор Алюш и целия екип да създадат най-иновативното, най-доброто, да дадат най-здравословното и в същото време работещ продукт на човек е в основата на Биожик Ресерш. Щастлива съм да съм първи водещ на първият подкаст на Биологик Ресерш. Той е по повод това, че на 21 април е Световният ден на научните изследвания и до мен е доктор Гери Манолова. Здравей, Гери! Здравей, Жени! Разбрах, че си била на вторият семинар на Биологик Ресерш и ми е много интересно да ми споделиш повече информация, новини и изобщо какво сте обсъждали там. Разбрах, че е бил само за доктори и дерматолози, така че нямаме другите любители на марката повече информация. Ще се радвам да ни я дадеш. Тази година през януари се проведе международен семинар на Биологик Ресерша в Париж, където ни събраха лекари, които сме привърженици и последователи в своите виждания в развитието и приложението на Биологик Ресерш в нашата практика. И още от самото начало на откриването на семинара, един от собствениците и представители на марката Биологик Ресерш, Пиер Луис Делапал, ни запозна с много интересни факти, които наблюдават при проучване на близо 5000 души, които използват марката Биологик Ресерш. Едни от изводите бяха, че в световен мащаб все повече хора залагат на уелнес и за тях това е номер едно. Не толкова съня, качествената храна, а именно това как те изглеждат. Здравия вид на кожата, това те да изглеждат млади и свежи. На второ място извода, че младото поколение, така нареченото Z, все по-често залага на това да изглежда добре, да са красиви, да са свежи и все по-често потребителите залагат на качествени продукти с все по-малко консерванти, естествени съставки и общото между бъдещето на уелнеса, на здравата кожа се подкрепят все повече от новостите и в клиничните проучвания. Изключително интересен семинар, богат с опит, който се споделиха лекари от цял свят, които работят в практиката си с марката Биологик Ресерш, както и на екипите, които участват в откриването на новости и в клиничните проучвания. Интересното, което се наблюдаваше през цялото време на семинара, е, че все повече Биологик Ресерш залагат в своята работа заедно с нас дерматолозите и водещото, както при тях, така и при нас, е индивидуалният подход към всеки един пациент, страстта към здравата и красива кожа и максимално чисти и полезни съставки, които ние да използваме в лечението и в грижата за кожата. Тоест, Биологик Ресерш е иновация, една от световните марки, които подават ръка към нас, дерматолозите, и залагат на общото ни партньорство в стремежа си за съвършената кожа. Аз мога да потвърдя това и следващия ми въпрос всъщност е повдигната е темата от страна на инфлуенсърите и докторите като влияние, какво правим ние, защото така разбрах го така, че все едно е казано, че вие водите пред това клиентите да слушат вас, пациентите да слушат вас. За мен това е даже странно изобщо да се повдига като въпрос, защото за мен един инфлуенсър може да каже искрено какво ползва, каква е неговата грижа, но тя не може да бъде предадена към последователите, че това е тяхната грижа и това, което те трябва да използват,
цена, ето това нещо ще ви помогне, това е вашето решение. Биологик Research знам, че изповядва а, такава, как да кажа, води към това, че ти използваш грижата, която доктора, специалиста, каже, че тя е подходяща за теб и затова има много разнообразие. Няма един крем, който... Точно. Той е идеалният крем за всички. Няма такъв крем. Знам, че тази тема всъщност е повдигната и за мен е изненада, че изобщо е било в колебание кой води в това. Нормално е да има чисто маркетингово проучване и по какъв начин инфлуенсърите оказват влияние на последователите и дали тяхната дума се чува повече от тази на лекарите. Разбира се, наблюдава се, че клиентите са тези, които търсят не само красивата външна опаковка на продукта, не само той да е звезден и да се представя от популярни личности, но той да е правилно избран спрямо тяхните нужди. Именно за това и Биологик Рашерш, както всички ние знаеме, основната му философия е индивидуалния подход, персоналния. Затова и търсенето на идеалния продукт винаги става след консултация, ако имаме проблеми с кожата Често при са ме питали дерматолога. кой е моят крем, кой лосьон P50 използвам аз и аз винаги отговарям, не е важно това аз кое използвам. Никой не иска да ви подведе с това аз какво използвам, че вие трябва да използвате нещо друго. Това е индивидуална грижа и това е хубавото всъщност на Биологик, че той подхожда индивидуално към всеки проблем и не само на човекът, а на дадения ни период и Точно като така. възраст, и като метеорологични условия, като женски проблеми и така нататък. Тоест, на мен нещо може да ми помага този месец, следващия да не е достатъчно или да не е съвсем подходящо за мен и да ми трябва нещо друго. Затова тази консултация всъщност с вас е толкова изключително важна и идентична за Биологик Research. Именно това е най-важното, индивидуалния подход. И това, което казвам на моите пациенти винаги е, че след персонална консултация може да се определят продуктите, които са подходящи да се използват спрямо сезона, състоянието на кожата, индивидуалния начин на живот, това от какво има нужда нашата кожа към този момент. И това е всъщност едно от нещата, които не прави Биологик Research като останалите марки. Т.е. ти не можеш да влезеш в Хикс магазина или сайта и да си поръчаш твоите продукти. Трябва да са препоръчани специална грижа за теб. Точно И така. аз така го разбирам. Това е нещо, което всъщност е... Сино аз да си предпиша лекарства. Буквално така го разбирам. Тоест аз не съм доктора, за да знам каква рецепта да ти да си напиша. И това са индивидуални неща, които вие професионалистите всъщност помагате на нас да изглеждаме по този начин. Много правилно го формулира и го каза Жени. Това е нещото, към което се стреми философията на Биологик Research, индивидуалния подход, след като можем правилна и прецизна консултация да направим на пациента или клиента в дадената ситуация. Има една много интересна тема, която е засегната на семинара и тя е за неврокожата. Много ми е интересно да ми споделиш повече за това какво сте обсъждали там. Както добре знаеш, защото познаваш много добре доктор Алюш, той е иноватор. Обича да открива нещата от дълбочината. От там, откъдето се заражда същността и на проблема. Той заедно със своя екип правят изключително интересно проучване в връзка по какъв начин нашето емоционално състояние оказва влияние върху състоянието на кожата и обратно, когато кожата страда, по какъв начин тя отдава сигнали към мозъка. Тоест тези новости и клинични проучвания на Биологик Research са в оста, мозък, кожа и съответно обратно. Използва се екип от невролози, които участват в тези проучвания с помощта на различна апаратура, която записва сигналите в Какво мозъка. усещаме докато тече Точно процедурата? така. В мозъка, в сърцето, в нашата мускулатура Аз знам, се че винаги ми се доспива и се пускам и Да, релаксирам максимално. се правят тези проучвания по време на терапия с Толия Скин и се сравняват тези резултати, направени по време на почивка и се установява, че релаксацията
и отпускането, което се наблюдава в нашата нервна система, е много по-голямо, отколкото когато примерно почиваме. Направени са и сравнения как реагира нашата сърдечно-съдова система, дихателната и мускулната, и се наблюдава, че състоянието на покой е много по-високо, отколкото примерно на една почивка. Това проучване тепърва е в своя разгар и тепърва ще ни предоставят тези проучвания, които са на ниво именно кожа, мозък и мозък-кожа. На мен това ми звучи страхотна посока на Biologic Research, защото аз лично се забелязвам последно време, кога отивам при козметика, на който разчитам. Когато имам нужда да отделя времето за мен, да почина, и това е буквално кражбата на времето за мен, и се чувствам страхотно тогава, и след това супер заредена. Имах моменти и покрай децата. Бягам малко от това, но харесва ми темата, посоката, в която са тръгнали, защото абсолютна връзка има в това ние как се чувстваме и как изглеждаме. И храната с изглеждането, с съня с изглеждането, всичките тези неща, околната среда, но вътрешното чувство, то винаги ни личи много и отвън. Сияеш, когато си щастлив. Точно така. И нещо, което много обичам да казвам на своите пациенти, е, че красотата, това е вътрешния баланс. Тя идва отвътре. Когато човек заяви пред себе си и пред света, че той е щастлив и се харесва, това е и посланието, което ние даваме на околните. Когато сме под стрес, първият орган, който страда, е именно кожата. Това е вид защитна реакция. Няма как, ако ние имаме вътрешен проблем, било то емоционален или здравословен, Да. кожата да има своя блясък и сияние. Съответно, когато ние видим, че кожата е здрава, с хубав блясък, тургор, добре хидратирана, говорим за един здрав човек, който е както клинически, така и психологически здрав. Абсолютно съм съгласна. Друга тема, която е много интересна и вълнува всички ни, защото всички вървим в тази посока, е стареенето на кожата. През 24-та знам, че Biologic Research ще пуска много новости в тази посока, но едно от нещата, които доктор Алюш не харесва, е термина анти-ейджинг. Защо? И ти всъщност също ли не го харесваш и какво мислиш в тази посока? Няма как да спрем годините. Живота върви, годините вървят. Просто ние трябва да намерим начин да вървим ръка за ръка с тези години и да остаряваме здрави и красиви. И тук отново е това, което преди малко си казахме с теб, че красотата идва отвътре. Когато ние намерим начин да подхранваме организма на клетъчно ниво, да го подмладяваме на клетъчно ниво, да се борим срещу оксидативния стрес отново на клетъчно ниво, тогава ние може би ще достигнем към тази вечна младост и красота, към които всички се стремим. Затова доктор Алюш винаги казва и дава съвети по какъв начин ние да остаряваме красиво и най-вече здравословно. Една от основните теории на Biologic Research, именно красотата, но тя трябва да бъде и здравословна. Така е, изключително интересни неща предстоят през тази 2024, а именно едно от иновативните неща на Biologic Research е Collagen Original. Какво е интересното и иновативното в него? Е именно, че там се използва патентованият от тях колаген тип 0. Много го харесвам. Да, уникален продукт. Мисля, че стана любим на всички нас. Какво е интересното? Доктор Алюш заедно със своя екип откриват медузи, които са на над повече от 600 милиона години, и именно в тях те изолират и използват този колаген. Както е известно, в човешкото тяло има 28 типа колаген. Колаген тип 0 е този, който спомага в синтеза на колаген тип 1, тип 3, тип 4, тип 7. Това са едни от основните съставки, за да можем да изградим здравия вид на нашата кожа. Колагенът е един от протеините най-важни в именно кожата да изглежда здрава и сияйна, да изглежда млада, добре хидратирана и с правилна и добра еластичност.
Този колаген със своята революционна технология и сърцевината, която носи в себе си, спомага както вече налични бръчки, които са дълбоки, да бъдат подпомогнати и подобрени състоянието на кожата, така и с цел превенция за тези, които тепърва фини линии се заглаждат. Могат да се използват 2 пъти на ден в комбинация с други серуми Така. и и продукти. Друг любим за мен продукт, изключително иновативен за Биожик Решерш, е маската Хавиер Верт на основата на зелен хайвер. Изолира се от така известните по цял свят сини зони, защитени зони, където се предполага, че там хората живеят щастливо и дълголетието не е мит. Благодарение на тази маска ние подпомагаме и подхранваме влажността и хидратацията на нашата кожа, заглаждаме финните линии и еластичността изглежда изключително подобрена. Ефектът е мигновен и тази маска може да се използва като допълнение към терапиите, които ние правим с Биожик Решерш, както при нашите специалисти, така и в домашни условия. Смея да твърдя, че тази маска с зелен хайвер, както и Original колаген, са едни от най-иновативните продукти, които се основават на изключително богат опит клинични проучвания и разработки, които Биожик Решерш правят за нас, своите пациенти. Това звучи страхотно. Бих искала да те попитам какво споделиха твоите колеги и дерматолози на семинара на Биожик Решерш. Имахме възможността, освен да се насладим на богатата научна програма, която ни показва по какъв начин се създава всеки един продукт на Биожик Решерш, какъв екип участва за това производство и откриване на продуктите, имахме възможността да чуем едни от колегите, които използват в своята практика Биожик Решерш, като залагат както на апаратни процедури, така и на козметични. Както при здрави пациенти, така и при пациенти с различни здравословни състояния. Все повече лечението на различни дерматози е комплексно и участват както дерматолози, така и специалисти от различни други, така и лекари от други специалности. Изключително много говорихме за комплексния подход, за това, че ние трябва да се допълваме както лекарите помежду си, така и козметиците и терапевтите, експерти на Биожик Решерш. Интересно ми беше да видя различните лазерни апарати, които се използват в практиката и как те правят комбинация в клиниките, именно използвайки различни апаратни процедури, плюс приложението на различните продукти на Биожик Решерш. Тоест, обсъдихме как се лекуват акнета, мелазми, различните дерматози, които са изключително обострени след ковида, по какъв начин ковида е оказал влияние в различните държави, какво се наблюдава като обостряне на състоянието на кожата. Много интересно беше. Това ми е много интересно, защото на мен лично аз смятам така, че ми се отразило на косата, но със сигурност вероятно се отразило на лицето, но не е толкова може би видимо, така както моя си личен проблем, аз си знам. Да, ковида оказа изключително голямо значение на ниво кожа, ногти и коса. Всички знаем през какво преминахме не само в България, но и в цял свят. И някак си обърнахме, може би, повече внимание на кожата по време на ковида. И ние всички бяхме свидетели как Биожик Решерш остана да помага. Аз лично имам много разговори с дерматолозите на Биожик Решерш по телефона и сме си правили маски в къщи и цели процедури, точно за да хем така не че седиш в къщи и си отпуснал да правиш тези неща и време прекарано с семейството. Тогава започнах да
споделям и на дъщеря ми, защото това е нещо, което ние трябва да направим така, че децата всъщност да следват и нашия пример. И както ти сподели в началото на разговора ни за новата генерация, че обръща много повече внимание на Да. грижата си за кожата, което за мен е страхотно и това не означава, че те трябва да използват много продукти, които не са подходящи за тях, ами по-скоро да са добре информирани и да започнат по-рано с по-правилната за тях грижа за кожата. И първите ни последователи, това са нашите деца. Да. Във връзка с мисията на Biologique Research, искам да използвам момента да кажа, че представителството на Biologique Research в България бяха едни от първите, мисля, на световен мащаб, които подадаха ръка на лекарите в борба, които са на първа линия в борба с COVID-а и Помня го това. предоставиха Да. продуктите, които са за възстановяване кожната бариера на ръцете. И в този момент това беше изключително важно Да. като помощ и подкрепа на тези, които са на първа линия, защото ако нашата кожа не е здрава, тя е предпоставка за, освен психологическия дискомфорт, също така и за входна бариера на други Понеже заболявания. познавам доктори от Александровска болница, знам, че това е така било много хубав жест към тях. Конкретно за тази болница мога да кажа И в от Пирогов, вътрешна и други. информация. Да, Да. точно така. Да, но говоря за там. Понеже споменахме децата, подготвила съм друг въпрос, но прескачам към темата с акнето, защото и аз и ти имаме деца на възраст точно на прага на този момент от живота им да се сблъскат с тинейджърските години. Моята дъщеря има серум Мирабиол, който използва локално на пъпчиците. Има си дермапарифиан крема, който се използва и нейното мляко за почистване на лице. Виждам я, че е супер така с желание го прави. В началото имаше повече пъпчици, преди да започне нейната си грижа. Тя е на 12 години и не смятам, че е рано, точно защото виждам в момента резултата, как след старателното използване на нейната грижа за кожата, в момента няма пъпчици и е супер щастлива от това. Жени, ако на времето акнето започваше на една по-късна възраст, сега вече започва на малко по-ранна възраст и е много важно да дадем пример на нашите деца, както на момчетата, така и на момичетата, да почистват своята кожа и да имат елементарни хигиенни навици. Когато кожата е добре почистена, хидратирана, тя съответно ще бъде и здрава. Относно темата за акне. Много пъти този проблем е комплексен и не може да се определи само и единствено на ниво лекар, на ниво козметик или в домашни условия, защото сме прочели, видяли сме някой инфлуенсър да препоръча добър продукт за премахване на несъвършенствата по кожата. Акнето е един комплексен проблем, който трябва от всякъде да се наблюдава и да се даде най-доброто комплексно решение. Това, което винаги съветвам родителите и младите, е когато имат акне да потърсят професионалист. Аз работя в много добри отношения с експертите на Biologique Research и когато те имат пациенти, клиенти с проблем на кожа, акнеична, ми ги изпращат на мен да дам своя анализ дали има вътрешен здравословен казус да има акне или е на ниво само на кожата. И след това ние заедно правим план за лечение и за третиране на несъвършенствата по кожата. Много е важно да се определи на какъв етап е акнето, кои са факторите, които го провокират и които са го довели, и тогава можем да изготвим прекрасен план за лечение. Извинявай, че те прекъсвам, но много ми харесва как го обясняваш, защото освен от гледна точка на това, че съм майка на деца, които сега са на тази възраст, клиентки, които идват при мен за грим, редовно и инфлуенсърски получавам и много хубав въпрос. Кой фондитен да си купя, за да прикрия
този проблем. И аз казвам, ма как не може да прикриваме проблема. Трябва да намерим решението, Точно така. да го премахнем и тогава ще се чувстваме много по-добре. Винаги, когато търсят съвет от мен като гримьор, им казвам, че не съм техният човек, че трябва да се обърнат към дерматолози, към доктори, за да може да намерят решението на проблема. Решението на проблема за един ден, за няколко часа може да е по-дютен, с който да го прикрием, но не може да е лечението. Няма как да по този начин да тръгваме. Затова се радвам, че всъщност много хора отиват в тази посока и да търсят решението и правилното решение. Да, и тук е едно от възловите места, където ние работим много добре съвместно с експертите на Biologic Research. И те се намесват тогава, когато акнето е овладяно. И немалко пъти аз в своята практика имам пациенти, които са се повлияли и акнето е успокоено и третирано единствено и само с продуктите на Biologic Research, правилно подбрани към момента на Точно така, състоянието. да. И това е едно от нещата, които ме впечатли в Biologic Research, именно по какъв начин успяват да се справят с проблема акнеична кожа при подрастващите. Много се радвам, че е така, защото като прочета съобщение или като ми зададат такъв въпрос, аз казвам, аз съм така или иначе ясно е, че е пристрастна, но ето продуктите, специалистите, те ще ви насочат кои са правилните за вас, за този проблем, който е вашия, за да може да се излекува, не може да прикриваме такива проблеми по този начин. Точно така. Едно от другите интересни неща, за които ние се говорихме на конференцията на Biologic Research тази година е, както мисля, че много голяма част от нас в България знаем, че Biologic Research е първата в света компания, която е подала за ръка за хора болни от рак и имат специална програма, разработена в тази насока. По време на семинара ни показаха за едно учреждение на Рафаел, така се казва и учреждението, една асоциация, която съвместно с Biologic Research в Франция провеждат за хора болни с злокачествени образования. Целта на тази организация е да преминеш през това изпитание ръка за ръка с хора, които вече са преминали, които са победили, с приятели, с семейството, т.е. да усетиш подкрепата, че ти не си сам, да усетиш топлината, да усетиш бъдещето, именно, че има утре, че ти можеш да се справиш с този проблем. Показаха ни средата, където това се случва, какви събития осъществяват заедно, как хората нямат и миг, в който да почувстват, че са болни, че са изоставени. Тоест, дава им се една допълнителна енергия, един допълнителен пауър, те да повярват в себе си и пак идваме на това, което си говорим с тебе, че здравето е и индивидуалната, и здравето идва отвътре навънка. Тоест, ние трябва да повярваме в себе си, да излекуваме клетката в нас, за да можем да излекуваме и цялото тяло. Начина на мислене. Да. Начина на мислене и начина на себеусещане в този момент и разбира се подкрепата на най-близките ти. Точно така. И това беше толкова вълнуващ момент. Това беше един от начините да закрият по най-блестящ начин конференцията, именно където говориха за тази социална програма, която Biologic Research прави и подкрепя хора с различни онкологични заболявания. Нашите експерти в страната са запознати с тези продукти и тук е мястото да кажем на нашите зрители в момента, ако водят своята борба, могат да се обърнат към наши терапевти, които знаят по какъв начин да въздействат на уста, мозък, кожа и да се почувстват по-добре и да получат своя миг на щастие, дори с една терапия с Толия Скин или с друга, която решат специалистите. Това щях да попитам, че всъщност, както вече споменахме, Biologic Research винаги подхожда индивидуално към всички проблеми и съм сигурна, че и към хора претърпяли лечение или в момента върви такова, Biologic Research отново има решение и за тях. Тоест, точно така. Толерантен тип грижа за кожата и за по-чувствителни. Да, така е, защото аз като клиничен дерматолог
За съжаление, нерядко имам да правя консултации на онкологично болни, които са на химиотерапия и имат проблеми освен с косата и с ногтите, но и с кожата, и там трябва много правилно и точно да изпиша нужните продукти, с които те да облегчат състоянието на кожата и да се чувстват комфортно в собствената си кожа. И е много хубаво, че в лицето на Biologic Research имаме и за това решение. Как се намира баланса между естетичните корекции и процедурите на Biologic Research? Като човек запознат с твоята работа, мисля, че няма по-подходящ въпрос към теб да ми отговориш. Сега вече ще ти отговоря като естетичен дерматолог. Допреди малко беше клиниката, сега Да. вече говорим за естетиката. Прекрасно се допълват, вървят ръка за ръка. И смело мога да кажа, че имам свои протоколи в работата си като естетичен дерматолог, които успях на семинара да ги споделя и да ги обсъдя с мои колеги. Много е важно, когато пациента предстои да си направи някоя по-агресивна, по-инвазивна естетична корекция, да уведоми своя терапевт на Biologic Research. Има продукти, които са разработени специално да подготвят кожата, за да може по-леко Преди. точно така, по-леко да понесе този травматизъм с различната апаратура, която ние примерно ще окажем в нашите клиники. Съответно, след това ги изпращаме отново при терапевтите на Biologic да дадат продукти за по-бързата регенерация, успокояване и възстановяване на кожата. Смея да твърдя, че всички ние, които работим естетична дерматология, с правилните експерти на Biologic Research до нас, можем да получим един прекрасен резултат. И най-важното, да дадем едно спокойствие на пациента, той да се чувства обгрижен, както при нас в клиниката, така и в домашни условия с правилните продукти, които са му дадени за след процедура. По този начин ние ще имаме прекрасен резултат от нашата процедура, която сме направили в С клиниката. общи усилия. Точно така. Много е важна терапията, която се прилага в домашни условия след прекараното лечение или процедура. Ти можеш да направиш най-прекрасната процедура, но ако няма съпорт от пациента в домашни условия, той може да повлияе да няма добър резултат. Да. Затова тези протоколи, които са разработени от Biologic Research в насока, когато имаме инвазивни процедури, когато имаме по-агресивни, изключително много ни помагат на нас и в естетичната дерматология. Помагат по-бързо да преминат хематомите, там където имаме лимфния застой, терапиите и хубавите ритуали, които има в Biologic Research, спомагат по-бързо да се оттече и да нямаме подувания там, където са станали в резултат на Да. различни интервенции. Там, където има зачервявания, спомага по-бързо еритема да се успокои. Тоест, ръка за ръка. Абсолютно. Съответно, много е важно, когато имам пациент, да снема правилната анамнеза, да усетя пациента какво цели, към какво се стреми, какво иска да види в огледалото, когато се погледне. И аз лично в своята практика много пъти, когато усетя, че лицето срещу мен не е готово за инвазивна процедура, изключително много залагам на терапевтите на Biologic Research, към които да го насоча. Да започне с една рутина за себе си. Да започне с основата за грижата за кожата. Да ходи редовно на терапии с Biologic Research. И ако това му е достатъчно като себеусещане и озаряване на своето лице, няма нужда да преминаваме към естетични Да се корекции. прави всъщност баланса. Има ли нужда от Точно така. дадената тяхна желана Точно така. процедура от теб, или трябва всъщност да намерят и друг подход към това? Всъщност те може да са удовлетворени само от процедурите Точно така. и от грижата си вкъщи. Разбира се, и ако са удовлетворени, тогава няма нужда въобще да пристъпваме към следващото ниво Може в би там е и естетика. баланса в това да намериш ти какво търсиш и какво искаш, как искаш да изглежда кожата. Връщам се даже на анти-ейджинга, този термин, Да. който доктор Алюш не харесва. Може би наистина трябва да спрем да се борим към нещо, което всъщност
то е необратимо. Нали? Датата Да, на раждане тя остава една и съща, генето ни е това. Тоест ние трябва не да се примирим и да не се грижим, но така да се грижим, че да нямаме крайни и нереални, нереалистични, непостижими очаквания към точно. нашето лице. И може би всъщност по този начин да си влияем зле на нас, как се усещаме. Ако не се харесваме, защото всъщност стареем и се появяват първи финни линии, това не означава, че трябва да се чувстваме зле. Трябва да се приемем така. Това е признак на зрялост. Имам приятелка, която не дава, примерно, или че не полага грижа, я критикувам. Така, не полага и аз там си я критикувам, но не иска и да ходи да си сложи нещо тук, за да няма фини линии. Там тя много си ги харесва. Тя каза, това са ми фините линии от усмивка. Точно така, от Да, щастието. това са ми щастливите фини линии. Аз си ги харесвам. Викам, добре, но моля ти се, поне крема си го използвай. Жени, така е. В естетиката няма глагола трябва. Там Да. е въпрос на вътрешно усещане. Това, което тебе Ох, те кара. аз си казвам, че трябва да използва Не, поне. Аз не, съм не. съгласна, че не трябва да има, може би, агресивен подход, когато човек се харесва. Не трябва всички да сме като порцеланови кукли, опънати, нали? Това абсолютно съм против. Но крема за лочния след 25 даже си е Не, задължителен. правилното почистване на кожата, Да. добър хидратиращ крем, фотозащита задължително, са едни от основните м, правила, които ние трябва да използваме и Те сутрин и фините линии от вечер. усмивка, те пак ще се появят. Ние няма да ги спрем, нали? Да, Да. така е, но трябва да има желание. Желанието е на първо Да. място. И може би желанието на доктор Алюш и целия екип да създадат най-иновативното, най-доброто, да дадат най-здравословното и в същото време работещ продукт на човек е в основата на Biologic Research. Позволявам си да ти задам един въпрос извън всичко, като ако можеш да върнеш времето назад и да си кажеш на твоето, може би тук трябва да кажеш 15 или 20 годишно аз, кога би започнала с грижата за кожата? Първо не бих Би ли си върнала времето. подсказала назад? Не. Трябва да кажеш Първо, да, на на твоето аз. за моята кожа ли, Някаква кога съм препоръка. Да. започнала грижа? Нали има едно такова, ако можеш да срещнеш твоето 18 годишно аз, 3 неща, които можеш да му кажеш в тази посока. Аз много от малко се грижа за своята кожа. Първо, защото майка ми е лекар и имам нейния пример. И второто, което съм се занимавала от много малка с народни танци и там са ни учили как трябва да се грижим за кожата на лицето. Тоест на 18 години вече съм имала изключително ясна представа и съм се грижила за кожата на лицето си. И нещо много важно, което съм правила винаги, без значение в колко часа вечер се прибера и дали много ми се спи, грима се почиства и се маха от кожата това на е лицето. така, това е. Аз изповядвам тази... Нещо, което ти в своя професионален свят, момичетата, които идват при тебе, трябва да знаят, че това, което им сътвориш на лицата, не трябва да Чувала остане съм от повече булка, от след няколко пробен часа. грим, да кажа и колегите Да. на следващия ден го харесаха и аз там бях в потрес, казах не се прави така. Да. Но ето тук това, което ти ми отговори е всъщност примера, за който ние също говорихме към нашите деца, който даваме и всъщност това, че трябва да се говори и да се дават насоки в тази посока. Аз може би моята майка, понеже не е била специалист и не ми е давала такива съвети, много по-късно започнах да използвам правилната козметика за мен, изобщо някаква козметика за мен. Смятах, че ми е рано и естествено с почистването, както съм се сблъскала като гримьор, нали, не съм го имала този проблем, но бих се радвала тогава някой да ми беше казал, не е рано и има неща, които може би трябва да правиш като стъпки, за да се чувстваш и ти по-добре. Точно така. Най-важното е ние да се чувстваме Да, добре, да. уверени в самите себе си, за да можем ние това и да го заявим на света. Защото за мен съвремието, днешното време, бъдещето принадлежи на смелите, на хората, които заявяват себе си, които вярват в себе си и които отстояват себе си. По този начин можеш да стъпваш смело и уверено напред.
Доктор Манолова, много благодаря за този разговор и за споделената информация. Благодаря и на Biologic Research като посланник на марката, че ми предоставиха тази възможност да съм първият водещ на подкаста на Biologic Research. Ще се радвам да има много още такива, защото знам, че може да черпиме още много информация. Сигурна съм, че може да си говорим много, но още веднъж благодаря за този разговор. И аз благодаря, Жени. За мен беше удоволствие да споделя с теб, с последователите, с хората, които изповядват вярата в Biologic Research, за новостите, за това какво е бъдещето и най-важното индивидуалността и самоуверието, което ние получаваме както от нас самите, така и в лицето на Biologic Research. Страхотно. Благодарим!